Здравейте! Идват нови избори. Голяма тема, важна тема, колкото важна, толкова пренебрегвана от нас. Гласуваме за едни и същи хора, мразим ги, псуваме ги и пак ходим да гласуваме за тях. А казваме, че и няма да гласуваме. Много ми се ще най-накрая да бъдем по-толерантни един към друг. Да се слушаме в другото мнение, дори да го зачитаме. Да погледнем назад. Много е сложно. Не знам. Не искам непрекъснато да казвам такива сме си. Искам да се променим. Затова, понеже без минало няма бъдеще, искам да отрецитирам тази вечер само една част от едно много познато наше стихотворение на велики Иван Вазов. Неговата първа част, която за мен е толкова валидна и днес. Не знам. Просто не знам какво да кажа. Започвам да рецитирам. Нека носим още срама по челото, синела от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да тегне като облак над нашия кръгозор. Нека ни отричат историята века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека! Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето сини укрепи с рамената, се издига някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото в Балкана има само един спомен, само едно име, що вечно живей. И в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично. Като Термопили, славно, безгранично, що отговор дава и свива срамът, и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! По-нататък го знаете, поне повечето го знаят, учили сме го. Не искам повече да нося окови и спомени от тях и синини по врата и от бич, нали, по-новому. Благодаря ви. Мислете, всички сте толкова умни, интелигентни. Българската нация е умна и интелигентна. Нека нас.